За мен е огромно удоволствие да ви представя Глоб Балкан. Аплодисменти за тях. Нека ги представя по-отделно. Недялко Недялков Кавал. Петър Миланов, китара. И едва ли има нужда от представяне, Стоянен Колостунчи. Глоб Балкан са формат, който съществува от 2018 година. Концертират изключително много. Участвали са на Аполония, били са къде ли не по света. Имат още един член към бандата, който обаче тази вечер няма да се присъедини. Но пък те тримата са пред вас. Името е Глоб Балкан и предполагам сами си ориентирате какво означава това. Прекрасна музика от Балканите, събрана в техните инструменти и виртуозни изпълнения. Глоб Балкан и Jam in the River 2021 за вас. Thank you.
първото парче от нашия албум, който след това може да си закупите. Казва се Интеграция. Опитваме се да интегрираме един много популярен ритъм, балкански, ромски, български, всякакъв, в една по-особена така композиция, като тази. Thank you.
Сега ще ви спомним една пиеса, която не е от нашия албум, но е много красива. Арабска балада, казва се Лама Бада Ятатхана. Звучи малко така ужасно, но е романтична балада. Thank you.
Сега ще изпълним една композиция на нашия китарист Петър Милонов. Казва се Йове. От всякъде си е българско. Насладете се на Йове. Идва от Йовино хоро, тези, които познават танците, знаят и песните.
Йове, композиция на Петър Милан. Welcome, гости на нашия музикален фестивал Jam and the River 2021. Разбира се, че има още техни изпълнения. Сега бихме искали с нас да поканим Вероника Тодорова да изсвири няколко композиции, които тя си хареса от нашия репертуар на Global Khan, и използвам възможността да ви благодаря за това, че ни покани и ни събра, защото това е първото участие на нашата група след пандемията, т.е. откакто се появи тази пандемична ситуация. Благодаря, Вероника, за това, че сме тук на това фестивал, на тези чудесни хора, и много се радвам, че ще свирим заедно тази вечер. Дами и господа, както виждате в нашата прекрасна музикална програма, освен Global Khan, към тях се присъединява уникалната Вероника Тодорова, причина да се случи този фестивал. Аплодисменти за Вероника! Сега ще ви свирим пиеса, казва се Up Down, или по-нашенски нагоре надолу, нагоре надолу. Thank you.
Балкан Трио заедно с Вероника Тодорова. Недялко Недялков, Петър Миланов и Стунджи. Сега заедно с Вероника ще ви изпълним един много специфичен вариант на Либер Танго на Астор Пиецола, което се отличава от всички други варианти, които може да се чуят някъде. Ние сме го направили в няколко неравноделни размера, но ще го чуете. Благодаря, че се включиш и на това парче. Всъщност тази година се навършват 100 години от рождението на Пиецола. Един повод да го споменем и да изфирим неговата композиция по нашински. Thank you.
Балкан заедно с Вероника Тодорова. Jam in the River 2021. И последно парче от нас, заедно с Вероника, ще изпълниме една салса, която е също така с балкански подправки. Oh,
Тодорова. Глобалкан трио тук при нас. Петър Миланов, Иоанн Николов, аз се казвам Невелко. Невелко. Горещи аплодисменти и благодарности за това великолепно преживяване, което ни осигурихте. Глобалкан в рамките на Jam & Deliver 2021. Нека всички заедно пред вас се поклонят. Стоян Николов, Стунчи, Недялко, Недялко, Петър Миланов, Вероника Тодорова. Момчета, за секунда останете на сцената. Имаме си традиция. Вероника има една специална задача към вас. Всеки състав, който участва при нас на сцената, получава и малък подарък. Разбира се, троянска керамика, какво друго в Дебнево произведена, специално за вас. И една страхотна балканджийска мечка. Тя също е произведена в Дебнево. Нека да бъдат с вас тези подаръци. Аз днеска няколко пъти го казах, сега го предлагам и на вас. Да участвате толкова много пъти, че да си направите сервиз от тази керамика. Това бяха Глобалкан трио. Благодаря ви. Благодаря ви. Желаем ви късмет, вдъхновение и още много сполучливи проекти и да бъдете наши гости. Уважаеми приятели, още малко търпение и на сцената ще бъдат последните изпълнители за Jam & Deliver 2021 тук при нас. Това е фестивал и събитие, което се провежда благодарение на мощната организация на страшно много хора. Но вещо водени от това уникално момиче, което преди малко беше на сцената, Вероника Тодорова, моля ви много шум за нея! Сега Вероника трябва да се качи при мен за малко. Извинявай, Вероника, просто трябва да бъдеш на сцената. Много са хората, които подкрепиха този фестивал. Нека още веднъж кажа, че ако и вие искате да го подкрепите, понеже не сме ни продавали билетчета, зад гърба на диджейския пулт има една страхотно голяма прозрачна кутия, в която можете да изразите вашата благодарност, дарявайки нещо за следващите издания на нашия фестивал, ако ви е харесало. Аз съм сигурна, че ви е харесало. Ние без вас не можем. Важно е и вие вече да не можете без нас и всяка година да имаме този фестивал. Много са спонсорите, но сред спонсорите един е гост тази вечер тук и иска да поднесе на Вероника скромен букет и топла благодарност. Биопрограма са тук, за да благодарят. Имам огромното удоволствие да поднеса тези цветя от името на биопрограма в лицето на господин Десислав Дезонисев. На това мило, прекрасно и талантливо създание Вероника Тодорова! За мен е чест, че съм част от този екип. Вероника Тодорова и биопрограма, ние сме за тебе! Уважаеми приятели, може би много от вас не знаят защо толкова много говорим за Вероника Тодорова, защото сигурна съм, тук има гости, които случайно и за първи път присъстват в този празник на това място. Нека да е да е не на стадион, не на театрална, не на концертна сцена, а специална сцена тук на поляна в Балкана. Няма нищо по-хубаво от това в тази прекрасна връзка музика и природа да бъдем всички заедно. Защо говорим толкова много за Вероника? Защото Вероника е прекрасна момиче, което започва тук в България, реализира се навън. Много дълго време е навън, 17 или 19 години, колко беше, не помня. Но помня и знам нейното твърдо решение, тя да бъде в България, да е тук и да прави това, което вие виждате. Страхотен музикален фестивал, да прави деца, можещи и свирещи на музикални инструменти, обичащи музиката. Още веднъж вашите аплодисменти за Вероника Тодорова.